Днес на Димитров ден тук в Елхово, в храма Свети Димитър, искам да пожелая на всички именници да бъдат на първо място здрави. Много късмет, много щастие да се пазят, защото в тези трудни времена виждаме какво се получава всеки ден. Виждаме напрежението не само в нашата страна, а и навсякъде по света. Затова на празника е най-важно да се пожелаем здраве и по-добри времена. Искам да поздравя и всички строители, защото днес е Димитров ден, е празника и на строителя. Да им пожелая много сили, много здраве и да продължат да работят в духа, в който работиха допреди няколко месеца, защото последните 6 месеца са месеци на напрежение в тяхната сфера, месеци, в които тяхната работа служебно управляващите от протестиращи партии са подложени на изключително съмнение в тяхната работа, а те са изключително професионалисти, които благодарение на тяхната добра работа се промени облика на всички населени места в нашата държава. Коалиция ГЕРБ СДС. Купуването и продаването на гласове е престъпление.